Ще има муви. Добре. Какво сме? Какво не можеш? Балансир. Ей, какво ми стана, бе? Тратарива ми се така. Сменяме тактиката. При толкова откачени риби, слагаме. А на Болда, верно ли не ги пробва? Не съм ги. Тая ми е измахнала тройката. Тройката на балансира ми е измахнала. Да, тройка. Балансира отдолу тройката ми издърпа. А искаш ли тройка? Не, не. Служа блесна си. Без това мислех да ги подкарам с блесната. Какво казваш? Много бавно потъл този балансир сравнение с Болдата. Това затова не искам да лъвам и на блесната, защото са малко по-леки. Но пък са безотказни. Гледай какво става сега. Защото ме ни кълват около дъното. Защото това с това само ми чука, те го удрят с мислето и опа. Гледай на блесната какво става сега. Брой колко риби ще извада с тази блесна. По-малки риби са отколкото където миналия път ги ловихме. Бавно попада малко. Само обърни внимание за какво става въпрос. Издръбнели са костурите тук. Капат гадовете мръсни. Роска. Ето тук е ова. Ето тук например една дупка до мен. На какво ги мъчите? На блесна съм в момента. Преди на малко блесна. Бех на балансира, но много, почуквания имам и нямам хваната риба. Писал, хващам по-рядко на балансите. Ако искаш пробива на ако да, нищо не стане, ела тук. Ето тук, виж. Ето тук, Ето пред тебе. Има ли нещо? Ама направи една дупка точно до мен. Да, и тебе... Ей, аз казвам ти сега, ла, по-добре да си до мене, за да ги ловим и двамата, отколкото да ги дръпнеш настрани. Не, застани ето тук, не ти казвам.
Още не съм. А, ще се бъркаме с това. Няма да. Идеално. Пусни я на дъното да легне и после си я набери около 1 метър на дъно. А, отгоре? Да. Цял ден ги търся тия риби, бърче. Не, значи вдигаш плавно и пускаш рязко. А, така. Удар, засичаш. Ме трябваше да засичеш, засичай. Сега пак ти значи засичи го това. Всяко едно такова го засичаш. Всяко потрепване го засичаш. Не засечеш ли, просто не става. Вдигаш, пускаш. Почупване, засичане. Опа. Да видя го. Засичай. Ще му осветим. Ма няма веднага засичай, не засичеш ли, просто нищо не става. Те си ти удрят по блесната и се отказват. И свикват на нея след това. Виж, почваш от високо, някъде от около 1 метър. Ага. Дигаш, пускаш. Сваляш на 15 см надолу. Пак. Дигаш, пускаш малко по-ниско. Ей, чук и веднага засичка. Иначе не засичеш ли края. Всеко. Трепва, не трябва да го засечеш. И свали по-надолу още малко. Дигаш, пускаш още малко по-надолу. Наместиш хоризонта. Височината трябва да се натак. Оп, това се, риба е, давай. Значи засичаш нагоре и навираш. Това, там нататък вече е ясно. Просто засичането не тиря на момента и изпускаш риба. А и на твоята мека въдица просто как се усеща просто. С годините всичко омеква. Така са нещата. Камерата в момента снима. Верно. Да. Ако искаш може да станеш. Изключи говор. Може да станеш от тази страна. Не, изключи говор. Само глупости ще не говорим. Само глупости ще се говорят. Засичаш, почва да набираш. Трябва хубаво моментално да засичам, защото иначе не става. Много вдяна. Значи нагоре трябва да я вдигаш, а нагоре да я пускаш. Това е риба. Нагоре бавно и нагоре резко. На къста точка. Да сечеш чак ръката ти отива над главата. Аз така миналия път бех с макарата с нея. В момента, който врезеш нагоре, веднага почва да набира. По-удобно ми е на ръката, като ми е макарата нагоре. Така ли? Обаче пък. Как минахте с колата? Имаш ли проблем? Не, това си. Тя се набига, нали? Не. Не. Добре, не закачи ли никъде отдолу? Не, никъде, малко. Не са оброни. Отдолу влека до тъка. Това е дядо им. Няма така, усещаш ли се на някои места, че е отдолу? Да. Са. Тук е такова, аз и не Янисов му казах сутринта. Той вика, там ги ловят. Там ловят по 2-3 рибки. Риболова е да ги пипнеш някъде от една дупка и да направиш там. 50-60 риби.